Сега започва рубриката ни за здраве, свободен прием и днес ще си говорим за позитивната психология. При нас е Ина Антонова. Здравейте и добре дошли. Преживели. Какво можем да разбираме под този термин позитивна психология? Позитивната психология е много обширно понятие. Тя е един много нов клон в психологията. Със сигурност се правят изключително много изследвания, но има вече много доказателства, че начинът ни на мислене определя нашето бъдеще. Де-факто изключва се термина съдба. Така всеки от нас може да си пожелае мечтаната кола, да си постави срок, да върви към тази цел малко по малко. Естествено с помощта на редица тренинги, които тренинги могат да бъдат самообучаващи се системи с книжки и с такива неща, но се постига по-добър резултат, когато имаме терапевт, който знае как се водят тези занимания. Малко по малко човек изгражда една представа за бъдещето си, нещо, което харесва и иска да постигне. Това се нарича голяма цел, която разбива на мънички цели. Казва примерно, ето сега ще спестя тази година 20 лева, до година ще спестя 200 лева и вече третата година аз ще имам еди какво си. Така той вижда едни малки постижими цели и по пътя към голямата цел той не се припъва, защото има разбити вече нива, на които той трябва да стъпи, за да осъществи мечтата си. Позитивната психология има ли общо с тази теза на Джон Кехол, че подсъзнанието ни може всичко? Ако решим, че това трябва да се случи, то се случва в крайна сметка. Обичам въпроса за подсъзнанието и смятам да го отбегна умишлено, защото подсъзнанието е нещо, което не ръководи живота ни. Подсъзнанието е нещо, живота което... ни е нещо съзнателно, да, така ли? Абсолютно. Ние можем всичко самите ние. Нашето подсъзнание е позитивно. То приема позитивните послания. Аз ще бъда здрав? Не. Аз съм здрав. Аз ще откажа цигарите? Не. Аз отказвам цигарите. Аз не пуша. Значи посланията трябва да са в сегашно време, за да могат да бъдат запечатани във въпросното подсъзнание и да бъде осъществена целта. Добре, да къде бъркат хората, защото много четат такава литература, много казват аз мисля позитивно, въпреки че разбрахме, че подсъзнанието не е определящо, но къде най-често допускат грешка хора, за да постигнат целите си и да сбъднат мечтите си? Далеч съм от мисълта, че подсъзнанието не е определящо, може би съм се изказала малко неясно, но хората допускат една огромна грешка. Може би в България, нали, се твърди, че сме една от най-нещастните нации или сме най-нещастната нация. Много се оплакваме. Аз не съм съгласна. Все сме недоволни. Ами да, това е голям проблем. Ние се оплакваме, но от какво? От живота си, от държавата, от всичко. От какво се оплакваме? От съдбата. От това, че на нас не ни се е паднало да сме родени с сребърна лъжичка. От какво точно се оплакваме? Може би имаме един грешен модел на поведение, който ни се наслагва така с годините, бита, народните привички. Възпитанието ни е малко негативно, да не кажа и напълно негативно. Казват нашите родители и баби, пази се, приготви се за зима, пък ако дойде лято, нали, всичко ще е добре. Защо тръгваме с негативната нагласа, а после искаме да имаме позитивни резултати? Няма как да стане. Добре, да ние така или иначе след 5:30 ще си говорим за Бай Ганьо. Как един Бай Ганьо може да се намести някъде в тази позитивна психология? Изобщо възможно ли е българина да се приобщи в такъв световен маниер на мислене? Бай Ганьо е позитивен. Аз не мисля, че има нещо негативно в него. Той вярва в способностите си, хвърля се с 20. И няма никаква връзка с реалността. Той живее в негов свят. Това е хубаво до известна степен. Ограничените хора, всъщност съгласна ли сте, че ограничените хора живеят по-добре, по-спокойно? Те не мислят много и всичко съгласна съм, защото колкото повече знания имаме, толкова повече опит придобиваме на база знанията. Това ни пречи, изгражда задръжки, морални, социални и всякакви такива, които ние започваме да спазваме. Не е правилно модел, който се изгражда. Не е правилно ние да постъпим така. Примерно в това заведение не мога да си поръчам сандвич или не мога да пия вода, трябва да пия уиски. Това са вече модели, които ние следваме. Именно затова когнитивно-поведенческата психология помага за изграждането позитивната психология помага за изграждането на нови когнитивно-поведенчески модели, които да следваме. Пак беше сложно, ама ние го разбрахме. Сега ще обясня, означава да се научим да мислим свободно, да изразяваме себе си, без да предизвикваме конфликт с това. Това е част от идеята на позитивната психология. Винаги да кажем какво искаме,
какво мислим, А на как кой го искаме, казваме? на всички около нас. Света не е длъжен да разбира какво ние искаме и не можем да се сърдим, когато не ни се дава нещо. Не можем да се сърдим на съдбата, че не ни е угодила, защото може би не сме изпратили правилното послание към въпросната вселена, съдба или нещо такова. Ние не сме станали с мисълта, аз мога, тръгвам и някой да ни е спрял. Ние ставаме и казваме, говоря ние, българите като нация, ставаме и казваме, тате, аз не съм роден с сребърна лъжичка в устата. Толкова ми се иска. А толкова ми се иска. Да бе, ма какво правиш като ти се иска? Говорите, попитахте ме за книжките, дали става с книжките. Ами, да, става с книжките, само че как процедираме ние българите? Прочитаме една книжка и казваме, много хубава книжка на Кехол. Там пише, че подсъзнанието може всичко. Това пък моето подсъзнание. Точно на мен ли ми се падна подсъзнание, което не може нищо? Отново се връщаме към негативизма. Затворения кръг. Добре, а може ли с методите на позитивна психология да, всъщност най-вероятно може във всякакви сфери на живота да постигнем позитивни резултати, но понеже рубриката ни все пак е здравна, по какъв начин чрез методите на позитивна психология можем да подобрим здравословното си състояние? Ами аз, за съжаление, не ви донесах една снимка, имам много показателно от моя опит, но все таки ще ви разкажа такъв случай, без да споменавам имена, разбира се. Човек е пълен вегетарианец, беше, извинявайте, пълен вегетарианец, което го караше да се чувства нещастен и да се чувства гладен. Освен това, имаше и други лични проблеми. Той казва, моите ногти, когато идва при мен, казва, моите ногти са тънки като вестник и това сигурно ми е наследствено или нещо не е наред. Аз имам подпухнали очи, тежа еди колко си килограма. Започваме работа и започваме с всичките техники на позитивната психология да нищим неговите проблеми, като позитивният психолог е само посредник. Той не е човек, който трябва да налага или изказва мнение. Посреднича между него и проблемите му. В един момент получаваме резултат. Той яде меса, пие дори алкохол от краен вегетарианец. Ужасно щастлив. И ужасно щастлив, изглежда с 20 кг по-слаб и е с 20 кг по-слаб. Ногтите му са абсолютно здрави, косата му започва да се сгъстява и да расте. Той има толкова богат речник в момента, в който ние приключваме терапията, това е няколко месеца след като сме започнали, той има толкова богат речник, че доста от колегите му казват, ама ти къде си ходил всъщност? Имаме зрител, който иска да се включи по темата. Здравейте! Ало, добър ден. Добър да бъде. Какво да направим щастливи? Може ли това, че и някои от пенсионерите си мечтаят да бъдат на местото на кучетата в 21 век? С 150 лева, не знам дали знаете как се оцелява. Плюс това, някои взимат и 250. Но това е също оцеляване. Как да ги направи тези хора щастливи 21 век? Векът на технологиите. Сега ще питаме Какво специалисти. да направи щастливи за днешно време? Може би и този потоп във Варна. Представете си сега, че са умрели 13 човека. Представете си пак тези хора, които след което ще умрат. Не дава Господ, но все пак едни ще се притеснява за къщата си, друг за колата си, трети Ама за... това са неща, които се случват по телевизора. целия свят Факт, ежедневно. и точно оттам тръгват нещата. Да. Много, много типична реакция. Много хора казват на какво да се зарадвам, то погледнете какво е. Ама в крайна 150 сметка, лева да, пенсия. загубили сме дом, ама сме живи и здрави, нали така? Точно така е. Позитивната психология не може да ни реши проблемите. Ако някой гледа на нея като на панацея, няма как да му се случи. Идвайки при мен, хората казват, искам да ми решиш проблема. Не мога, той не е мой, той е твой. Аз мога да ти помогна и да науча как да си решиш проблема, ако ти приемеш системата, в която аз ще те въведа и започнеш да изпълняваш правилно указанията на тази система, която съставят на съответно хора след изследвания, можеш да направиш така, че да се чувстваш добре. Да, наистина много голяма е трагедията в момента, която сполетя България, за съжаление, но позитивната психология както не може да ни донесе решение, така може да ни научи точно така да разсъждаваме. Все пак сме живи и здрави, все пак като погледнете Америка, която всяка година десетки урагани убиват десетки хора, стотици, хиляди и така нататък. И изсипват икономиката на тази държава. И тази държава не рухва. Напротив, тази страна, не е държава, а страна, се дига и казва, добре, в този щат стана това бедствие, всички останали ще помогнем. Тази икономика се разклаща. Добре, и те какво да направят? Няма къде да отидат те. За финал на днешния разговор можем ли да очертаем 3 неща, които първоначални крачки към това да направим живота си по-добър, които всеки може лесно да изпълнява, ставайки сутрин или не знам, както вие прецените. Някакви 2-3 неща, които са важни.
може хубаво е, когато станем сутрин, да се усмихнем на огледалото, де факто на себе си в огледалото, да благодарим за това, че сме станали, че сме живи и здрави, да благодарим за това, което се случва в днешния ден, а не това да оплакваме какво се е случило във вчерашния ден, да мислим, че този ден ще ни донесе позитив, да мислим, че този ден ще бъде слънчев и прекрасен, да пожелаем най-хубавото на близките си, на хората, които обичаме и просто да тръгнем с високо дигната глава и надежда за днешния ден, че той и сигурни, че той ще бъде по-прекрасен от всеки останал ден, който сме преживявали. Така със сигурност деня ни ще стане хубав и ако това го превърнем в практика, ние ще постигаме всяка цел, която си поставим. Аз така като ви слушах, се сетих, че имам една приятелка, която слава Богу в момента не гледа, защото е на работа, дано не попадне и на повторение, но тя е като в кукленото шоу има един герой, дето за всичко казва не. Тя идва на работа и започва да протестира, че автобусът е закъснял, че навън е кално и така нататък през целия ден до края на работния ден. И тя ме обвини в това, че живее в някакъв безкрайно розов балон и е хубаво, цитирам, да го спукам, за да видя реалния живот. Но Кристи знае, че аз наистина съм много позитивна личност и много директен съм понякога, за съжаление. Не, за съжаление. И аз мисля, напротив, че не е за съжаление. Това трябва да бъдем, така трябва да бъдем, за да отправим правилното послание и да ни се случат нещата правилно, ние трябва да ги вербализираме, трябва да ги изразим, трябва някакси околния свят да ни разбере. Няма как да седим и да се цупим на нещо, но и в крайна сметка, след като рейса закъснява, ще си купим кола. Да. И всичко е наред. Така е. Благодарим за гостуването. И аз много ви благодаря.